Здравейте, приятели! Аз съм Елида Димитрова от адвокатска кантора Osborne и днес искам да ви запозная с още един от наскоро успешно приключилите случаи в полза на наш клиент. Строителен работник в Лондон, който се занимава с дърводелска дейност и в деня на инцидента е помолен от работодателя си да отреже дървена плоскост с електрически трион. За съжаление, не му е предоставена необходимата за целта стабилна маса и той използва подръчни материали. По време на рязането, дясната му ръка, която е доминираща, се измаря и той решава да прехвърля триона в лявата си ръка. По време на прехвърлянето, за съжаление, пръстите на лявата му ръка влизат в досек с острието на триона и той претърпява частична ампутация на пръстите. Вината за инцидента първоначално е отречена от работодателя с аргумента, че нашия клиент работи като самонаето лице, така нареченият self-employed, и той е отговорен за методите на работа, които използва на работното място. В последствие обаче ние доказахме, че работодателят, въпреки че нашият клиент е бил работил като self-employed, работодателят има отговорност за методите на работа и използване на работното място, тъй като нашият клиент е работил под контрола на въпросния работодател и постигнатото споразумение в полза на нашия клиент беше в размер на 100 000 паунда. Ако сте пострадали при подобен инцидент или друг вид инцидент, който желаете да дискутирате с нас напълно конфиденциално, то моля свържете се с мен на 07 843 3496 33. Алтернативно, може да ни намерите на страницата ни във Facebook Адвокат при инциденти Osborne. Благодаря и ви желая хубави празници!